Заради пандемията от коронавирус в Италия се очаква сериозен спад на ръждаемостта. Това пише в годишния доклад на Националния статистически институт. Според прогнозите, заради пандемията броят на новородените през тази година може да намалее с повече от 10 000 и да достигне 426 000. Песимистичният сценарий предвижда аналогичен спад в раждаемостта и за 2021 година, в която се очакват 396 000 новородени. През 2019 година нивото на раждаемост в Италия достигна историческия си минимум с около 435 000 новородени. В доклада се подчертава, че това е най-низкият показател, от както е създадена италианската държава през 1861 година.